Вярвате ли, че Бог се грижи за теб? За мен се грижи. Сега, като бех болен 3-4 месеци, благодаря на всички, които Бог ги употреби да дойдат, да ми походят, да ми напълнат балкона с плодове и зеленчуци. И Господ се грижише и не ми е оставил нито за миг. Хората може християните да ни отвърлят, да считаме, че сме ненормални, че сме неграмотни, защото така мислят хората за християните, учените, някои кавички учени, че християните са неграмотни, прости, затова вярват. Те се надяват на нещо, което не съществува. Обаче истината е, че много, много велики мъже и жени са изповядали вярата си в Господ Исус Христос. И Той се грижи за нас. Така, да продължиме. Димчо, давай тон. Уповавам на Христа сред изпитни, сред изпитни. Той за мен е всякога, по милот си. Исус за мен е тъйл сега, помилште е през вечността. С любовта си ме пени, по милот си. Ще ме води ден сведен, чрез духа си, той ще стане тъй за мен, по милот си. Исус за мен е тъмил сега, помилще през вечността. С любовта си ме плени, по милот си. Слаб със сърце ще презре, ще ме крепи, Господ благи верене, по милот си. Исус за мен е тъмил сега, помилще през вечността. С любовта си ме вери, по милот си. Знам, ще срещна в небе близките си, но Исус за мен ще е. По милот си, Исус за мен е тъмил сега, помилще през вечността. С любовта си ме плени, по милот си. Мнозина се чудят, 533. Мнозина се чудят, не знаят защо се радваме всеки ден. Минахме Йордана, тъй славно е то, отой кът небе за мен. Отой кът небе за мен. Отой кът небе за мен. За мен. Ревинах Йордан и съм вечана. Кът небе за мен. Защо ли тъй нашата песен?
от небе за мен. О, лук от небе за мен. О, лук от небе за мен. За мен. О, мина Йордан и съм веч Ханаан. О, лук от небе за мен. Чудното слово на Спаса Христа, о, туй кът небе за мен. О, туй кът небе за мен. О, туй кът небе за мен. За мен. Преминах Йордан и съм веч Ханаан. О, туй кът небе за мен. Во слава очаквам да видя Христа, макар тук да беше презрян. Пречудно блаженство с него всегда, о, туй е небето за мен. О, туй е небето за мен. О, туй е небето за мен. За мен. Да съм при Исуса с всички свети. О, туй е небето за мен. 154. Аз съм уверен. Аз съм уверен, Исусе мой, о чудна слава, мир и покой, купен от Бога, свой на Христа, роден от Духа, обит кръвта. Чудеса за мене ти.
чест. О, спасе тук за мене, смирен в яслите, наслепи ме водител, за бедните живя. Деяния на апостолите, втора глава, или част от втора глава ще прочетем. А когато настана ден Петдесетница и всички в единомислие стояха събрани заедно, внезапно се чу шум от небето, като че идваше силен вятър и изпълни цялата къща, където седяха и на тях се появиха езици, сякаш огнени, които се разделиха и по един се спуснаха на всеки от тях. Тогава всички се изпълниха със Светия Дух и започнаха да говорят на други езици, така както Духът им даваше да изговарят. А в Йерусалим се намираха юдеи, хора набожни от всички страни под небето. Когато се чу този шум, събраха се много хора и бяха слисани, защото всеки слушаше как те говорят на неговия език. Всички се чудеха и се маяха, като си казваха един на друг. Тези, които говорят, не са ли всички галилейци? Как тъй всеки от нас слуша родния си език? Ние, партияни, мидяни, еламци, жители на Месопотамия, Юдея и Кападокия, на Понт и Мала Азия, на Фригия и Памфилия, на Египет и Ливийските области около Кирения и дошли от Рим, които както юдеи и прозелити, критяни и араби, как ги слушаме да говорят на нашите езици за великите Божии дела? Всички бяха смеяни и в единодушие се питаха един друг, какво ли ще е това? А други се присмиваха и казваха, със сладко вино са се напили. Тогава Петър се изправи заедно с 11-те и извиси глас и започна да им говори. Юдеи, всички вие, които живеете в Йерусалим, трябва
да разберете това. Чуйте добре моите думи. Тези не са пияни, както вие мислите, защото е 9 часа сутринта, но се случи реченото чрез пророк Йоил. И ето в последните дни, казва Бог, ще излея от своя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват, младежите ви ще виждат видения, а старците ви ще сънуват сънища. И в онези дни върху слугите и слугините си ще излея своя дух и те ще пророчестват. Ще покажа чудеса горе на небето и знамения долу на земята, кръв, огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в мрак и луната в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси до тук. Така може да се... Това е деня на раждането на Христовата църква, когато Святия Дух, изпратен от Господ Исус Христос според обещанието му, слезна върху събранието, където бяха събрани апостолите и святите жени и много повярвали вече християни. Това, което четеме, което е станало на Петдесетница в Йерусалим, слизането на Святия Дух с всички тия дарби и служения на Святия Дух, превръща християните, вярващите хора, от хора, които са се надявали, които са виждали различни действия и чудеса, в хора, носители на живия Бог със себе си и в себе си. Имало е по времето на Моисей, по времето на пророците, отделни човеци, които са били изпълвани с Божия дух, те са пророкували и са носили Божия дух със себе си. Виждали са Божия син хората по време на изцеленията, на чудесата, които той е вършил. Но сега самите хора станаха носители на Божия дух. Това са религиозните хора. Чуйте ме добре и го запомнете. Защото чувам евангелските пастири казват: аз не съм религиозен. Това означава аз нямам Божия дух. Това означава. Религиозен човек е оня, който има жива връзка с Бога, с живия Бог. Обратна връзка с Бога. Споменах ви, че днеска в 2 часа имаше едно предаване по канал 1, слава на Бога, че вече телевизиите започнаха да проповядват Божието Слово. И то се казва религията днес. Религията. И в това предаване хората се опитват да ни покажат кой от човечите е религиозен. Оня, който има връзка с Бога. Даваха пример с Бел Гибсън, който играе ролята на Исус Христос в филма Исус. Не знам дали сте го слушали него, аз съм го слушал. Той казва: през цялото време, докато играех този филм, аз усещах, аз чувствах, че Господ е с мен. Аз чувствах на кръста, когато ме, нали, не знам дали знаете, там е станало някаква, измъкнала му се ръката, и тогава, вика, дявола ви проговори и казва: сега ще умреш. И аз му отговоря: дяволе, да умра като Исус за мен, това е чест. И той отстъпи от мене. Чувствах Исус до мен и в мен, когато бех на кръста. Това е религиозният човек, който има връзка с Бога. Они, които нямат връзка с Бога, са книжници и теоретици на християнството. Ние не сме религиозни. Щом не сте религиозни, значи нямате връзка с Бога. Това означава,
религиозен човек. И ето ние тук четем какви са тези хора, какво представляват. Това, което е казал пророк Йоил, и то се изпълнява. Ще излея духа си върху всяка плът. Хората ще усещат присъствието на Святия Дух. Ще го усещат като присъствие, като радост, нали? Казах и моя баща, когато повтаряше след мен мирния договор, и той каза, нещо става с мен. Каква е тая благина? Нещо благо, нещо много хубаво идва върху мене. А той умира. Нещо много хубаво идва върху мене. Ето това хубаво е присъствието на Святия Дух, който се излива върху човека, когато Господ, когато човекът търси Бога. И когато той реши да го посети. И много често ще чуете, някои християни се молят и викат, Господи, изпълни ни със силата си, изпълни ни със силата си. И много често пък самото изцерение на болните, те усещат тая сила. Нали, миналия път, тук беше Митко Шишков, е там седеше, нали, някой от вас, не знам дали знаят историята, той каза коя година, 82-а година е станал. Отиваме в конгрешанската църква, отивам на църква и жената на пастира ме спира на вратата и казва, брат Петър, можеш да поговориш тук с една жена, защото плаче на вратата. И аз отидах при нея и казвам, кажи ми, сестро, какво става? Сина ми умира. Сина ми умира, моля ми се, може ли да дойдете да се помолите за него? А тази нощ аз сънувах сън. Сънувам, че съм ученик, но кой знае защо, не знам, в църквата Свети Никола на Жданов, сега не знам коя улица е сега, нали? Знаете, на Опалченска. Там е училище и аз съм ученик. И учителя ни показва разрез на едно човешко тяло. Разрез. И сигурно сте виждали такива разрези, как нали, сърцето, червата, стомаха, бъбреци. И обяснява. Болен е от рак. Рак е ухванал всички вътрешни органи и ги изброя. Жлъчка, черен бог, бъбреци, полови органи. Помня за половите органи, защото след това Господ ми каза, ще има деца. И с една такава показалка, нали, където показва така учителите, взема тоя разрез на човешко тяло и го пренесе в тая страна, а горе до един грамаден такъв сандък и на сандъка пише резервни части. Бог има резервни части. Аз изпомних, само това е съня. И аз помолих брат Иван от Герман, абе, може да ме придружиш да отидем и се стая жена след службата, мъжът е тежко, синът е тежко болен да си помоля. Е, аз не съм във форма, вика сега, моля ти се. Абе, и аз не съм във форма. Аз си мисля, че не съм във форма, защото в неделя аз постех, махър, че това не го препоръча църквата, препоръчва в неделя хората да се веселят, а не да постят, но понеже през другите дни, като отида на работа, ме изкушават, дойде някой директор и ми предлага бомбона да се почерпа, защото дали, му е рожден ден и нещо такова, и аз да му кажа, аз постя, а пък аз знам и вие знаете сигурно, че когато човек каже, че пости, поста му е изгорял, защото се е похвалял. И затова си избирах неделя да постя, но тоя ден, много дни в неделя постех, но точно тоя ден си направих една попара и сега обичам такава попара. На дроба си хляб, сиренце и масло с червен пипер, така си поръсва отгоре
И дадах една парица попара сутринта. Вика, ей, сега ли трябваше да дам тая попара, ако бех в пост, нали, може би щеше да има резултат. Но нищо. Иване, викам, ние с тебе не сме във форма, но Бог винаги е във форма. Ние ще разчитаме, нали, Той да разреши проблема. Това, че учителя ми не хвана с ръка, а с показалка пренесе тялото, го изтълкувах за себе си, че не трябва да полагам ръце. И когато отидахме, ние питаме майката, какво е болен, като видите, като дойдете, ще разберете. Отидахме, той лежи, казва, че много често е чувствал в различни области на тялото такива бодежи, като че някой го дърпа, нещо така неразположение, обаче един ден не можел да стане и той извикал, майко ела, подай ми ръка, че не мога да стана. И така като го е дърпнала с ръката да му помогне, той е изпищял. И страшни болки, викат бърза помощ, карат го в Пирогов, слагат го там на рентгена, гледат го и докторите си говорят нещо и той само чува и тука, и тука, и тука, и тука, и тука. И отделят се малко настрани от него, нещо си говорят и накрая му казват, виж какво, младеж. Той не беше много така, беше вече, но не беше женен още, нали? Може би беше към, правите му сметка, 82-а година е бил сигурно към, сега може и да е към 70-80, не знам, може и да има. Всички вътрешни органи са обвити в ципи, нали, знаете, ципата на черния дроб, ципата на бъбреците. Нещо е станало с вас и всички тия ципи са накъсани в тялото ти. И сега не можем да те оперираме, сега няма да ядеш твърда храна, ще пиеш само сокове и пюрета. И след 3 месеца ще дойдеш да те оперирам. А до тогава ще идва една сестра от поликлиниката да ти би инжекции за обезболяване, да не страдаш, да не имаш болки. Но той се е досетил за какво става дума и е разбрал, че са му дали срок 3 месеца, най-много да издържи 3 месеца. И ние го попитахме, съгрешавал ли си пред Господа и той изплака. Изплака, как да не съм съгрешавал? Разбира се, викам, стига толкова. Айде да се помолим. Изправихме си ние с брати. Отдигнахме ръце нагоре, започнахме да се молиме. Господи, молиме те, както Святия Дух дойде на Петдесетница, да дойде и върху този измъчен наш брат. И тази вдовица се стоя със своя син. Моля ти се, смили се за него и той изведнъж се развика. Огън, огън! Какво бе? Огън гори! Изгараме целия гора! Огън гори! И после, когато свидетелстваше, аз съм забравял какво съм казал, а брат Петър вика, не ме пожалия, а ми вика, гори Господи и всичко да изгориш. След молитвата му казвам, ставай, не мога. Абе, ставай бе, човек бе, не мога. И казва, ако кажа е така малко, тук е стомашна малко, ако мръдна е така, страшни болки, цялата коре много. Обаче мръдна така, вика, а... Ма то не ме боли. А, разпери ръцете, ставай,
сатана почна да се навежда надолу. Майко, нищо не ме боли. Тя се затича, прегърнаха се, помня си, де тук сълзите и течат на майка му. И така, видяхте го, 82-а година е станало това нещо. Святия Дух слезна върху този човек във вид на огнено присъствие и напълно го изцери. Ние не сме в форма, обаче Господ винаги е в форма. И така, ние сме свидетели на това как Господ действа, как посещава хората. Едни го изживяват като огън, който ги гори, друг като полъх върху себе си, като приятно присъствие. И така нататък. И така Господ излива духа си върху човеците. И така запомнете това, че това, което говори пророк Йоил, се е случило на Петдесетница и от тогава продължава да се случва до идването на Господ Исус Христос. И ще се случва. Синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. И днес има хора, които пророкуват. И мъже, и жени. Младежи ще виждат видения. И днес има младежи, които виждат видения. Не само младежи, но и старежи, и старци виждат видения. Старци ще сънуват пророчески сънища. Има ли такива? Има. Аз съм един от тях. Они от вас, които помнят 26 януари тази година, какъв сън сънувах тогава, на 26 януари. Сънувах, че от небето чувам глас. Ще загинат 100 000 души. Помните ли? Да. И какво стана след 10 дни? Земетресението в Турция. Медиите казват, че са 60 000. Обаче аз вярвам, че са 100 000. Ще мине, може би, тази година, на 6 февруари, сигурно ще споменат, и тогава ще кажат колко хиляди. За един ден 100 000. След 10 дни това се изпълни. Пророчество ли? Пророчество. И има и други пророчества, които вие, ние чуваме тук и от брат Христо, и от брат Панчо, и от други брата и сестри. Това става днес и трябва да, тия неща трябва да придружават църквата. Слугите ви, в тези дни, върху слугите и слугините си ще излея моя дух и те ще пророчестват. Ще покажа чудеса на небето и долу на земята. Тук сега обаче трябва да се спра за малко и да кажа, много църкви, много деноминации не приемат дарбите и казват, ние не можем да ги приемем тия дарби, защото има опасност от лъжливи дарби, лъжливи пророчества и така църквата да се заблуди. И стоят на тая позиция на теоретици и книжници и не смеят да се докоснат до дарбите. Да, верно е, така е. Имало е пророци, имало и лъжи пророци. Имало е християни, имало е лъже христи. Ама трябва ли заради лъже пророците ние да отхвърлим и пророците? Трябва ли заради лъже христите да отхвърлим и християните? Трябва ли да ги отхвърлим? За това, че е имало. И имало е. И сега има. И сега има и аз ще ви разкажа няколко такива лъже пророци и лъже учители. Един ден си копам на село в градината и Святия Дух ми проговаря и ми казва: тази вечер в София
ще дойде един, един лъжепророк, който не съм го пращал. Не му вярвай. И аз си казах, еми Господи, щом ще дойде в София, аз тази вечер няма да си хода, утре ще си прибера. И не се прибрах в София. Но на другия ден се прибирам. И вечерта пророка пристига. Той е пророк, е много известен в Божия църква. На голяма почет беше, брат Павел го вдигаше там, да стана да пророкува. И той е пророк. Дойдех с брат Атанас Рейзов, Наско от Ахилой. Дойдоха двамата. Заповядайте. И той стана, свали си шапката, застана до масата и казва, брат Петре, вчера отидах с кравите за дърва по Искъра, обаче както си карах кравите, изведнъж един ангел застана пред кравите и казва, връщай се обратно, взимай влака и заминай за София. Отивай при Петър Велев и му кажи, Господ ти заповядва да се ожениш за Снежана, сестрата на Ксения. И аз казвам, добре брат, само че сега ще те предупреда, ще те помоля в Божието име да кажеш истината и ако излъжеш, ще ти се случи това, което се случи на Анани и Сапира. Ако излъжеш, Бог ли ти? Не. Преди да му кажа, да го попита, му казах. И още един въпрос имам. Кога ти каза Святия Дух да дойде, Господ, ангела, да дойдеш тук? Бе, вчера сутринта, бе. Отидах по Искъра там за дърва, ангела застана пред мен и вика, взимай влака и бегай в София. И какво стана? Еми, дойдохме с брат Наско. Вика, тебе те няма. Абе, викам ангела, не зна ли, че мене ме няма, да те оставя да си набереш дървата, па да дойдеш днеска. Ами не знам, бе, брат Петър. Не знаеш ли? Ама аз знам, викам. И тогава му казвам, аз знам. И сега като те попитам, внимай, какво ще отговориш? И той, моля ти се, бе, брат Петър, бе, прости ми, бе, прости ми, бе, моля ти се, бе. Абе, жените в църквата викат, абе, дай да го вземе, да използваме пророческата ти дарба и то Петър Велев да го накараме да се ожени. И Наско се фана за главата. Боже, Боже, и това ми било пророк. Абе, как мога да се занимавате с тия глупи? Ето ги, фалшиви пророци. Веднъж, както си четех там Библията нещо, изведнъж Святия Дух ми проговори и казва, трима младежи от 50-ната църква, от Подуенската 50-ната църква, идват, изпратени от пастирите, да те проверяват какъв християнин си и дали имаш дарбана и церени. И още не е свършил Святия Дух да ми говори, звъни се на вратата и трима младежи стоят от църквата. Брат Петре, може ли да ни приемеш? Добре, ще ви приема. Ние имаме проблеми, болни сме, да се помолиш за нас. Добре, викам. Един от тия младежи беше сина на един брат, който когато ние служехме там с Димитър Количев в Конгрешанската църква, една вечер, около 12 часа, тогава някой път ние оставахме до 1 часа през нощта. Дойде един човек, изплака в събранието, вика, видях, че се случи, че се свети, че тук е църква. Знаете ли къде съм тръгнал? Тръгнал съм да се самоубивам. Можете ли да ми помогнете? Ами кажи, защо се самоубиваш? Какво се е случило? Моята съпруга е магьосница, вика.
Занимава се с магиосничество. Обаче аз по цели нощи не мога да спа. Щом легна да спа и в жилището се появяват тигри, пантери, вълци, зверове. Аз знам, че няма в жилището ми ни тигри, ни пантери, ни... Обаче не може да си представите какъв ужас е. И аз не мога да спа по цели нощи. И съм... Мъчих я, бих я, не знам кой я правих и накрая не мога да се отърва от нея и реши да се убия. Не бой се ме, брате, бе. Ще спиш, бе. Дай сега да се молим. Айде по мирния договор, отричи си тук. Помолих ми се за това брат Димитър. Работа, вика електротехник в железниците. Ще заспа, ще направя късо единение, къде да чисти събора. Ще изтрепа хората. На другото събрание Димитър идва и вика: Слава на Бога, спа като агънце. Не знам дали чухте, Славчо. Дойде и ми каза, че не знам дали чухте, Славчо, какъв е проблема. Ами от една година не съм мигнал. Не съм спал. Излез напред да се помоли. Молихме се на следващото събрание. Славчо, спиш ли? Спа по 7 часа. Спа. Само че Славчо каза, че се занимава с магиосничество и трябва да, трябва да поговорим с него, ако дойде тук, преди да се молиме, да се отрича, защото на две места, на три места в Библията пише: магиосница, магиосник, да не се остава жив. Това е закона. Ще ви го намеря. Дали в Изход ще намерим и ще видите там, какво казва Господ. Може ли, вика, да доведа и жената? Бе, може ми, брат. Другата събота идва жената, ама застана там на вратата и върви така на страна. Така на страна, гледа и върви така, вика. Заповедай го така. Тогава другарко ли беше? Още беше другарко. Заповядай, другарко, ние тук в църквата магиосници не ядем. Не бой се, ела напред. Ела да се помолим и за тебе. Отричам си, че повече няма да се занимава с мъж. Отричам се! И тая жена беше освободена. Може ли да доведем синовете? Еба може, доведете ги, бе. Двама синове на по 18 години, 16, 18 години, 20 ли беха. Молихме си за тех. Единия беше скован, краката не може, е така ходи, не можеше да ходи. Един от тия младежи, които дойдоха да ме проверяват дали имам дарба, беше един от синовете на тоя брат Димитър. И аз им казвам: момчета, е сега Господ ми говори за вас, че са ви изпратили 50-те пастири, за да ме проверите дали имам дарба. И знаете ли какво ми каза Господ? Кой от вас каквато болест излъже, че има, от такава болест ще се разболее. Те мълчат и се поглеждат. Един, други. Какво ще правим? Ще се молим. Един от тех казва: Еми, айде да опитаме с мене. Сяда, викам, на стол. Сяда той на стола. И аз казвам: Господи, ти си вездесъщ Бог. Ти знаеш абсолютно всичко. Ти си всемогъщ Бог. Ето този човек е седнал тук да се молим за него. Какъв ти е проблема? Много ме болят краката. Господи, болят ли го краката? И той почна да пищи на стола. Оле, не, спири, спири, не се моли, стой, стой, стой. Какво бе? Абе, много ме заболеха краката, бе. Абе, някой ми върза краката. Спирай! И викам: добре, спирам. Стана и тримата, без да кажат една дума, из вратата и отидаха да съобщат на пастирите. Не знам дали са им съобщили всичко това, което се случи. Има лъжи пророци, има лъжи учители, има
лъжливи религии. Но това не значи, че ние заради лъжливите пророци трябва да изсвърлиме истинските. Заради лъжливите учители да отпърлим истинските. Заради лъжливите религии да отпърлим истинската религия. Пак ви казвам, в събота от 2 часа религията днес. Гледайте да видите това предаване. На мен ми хареса това предаване. И за другото искам да ви прочета нещо. За дарбите, става дума за дарбите, че ще излее духа си на всяка твар. Не само пророк Йоел, но и пророк Исаия пророкува. В онзи ден глухите ще чуят думи, написани в книгата, а очите на слепите ще виждат в мрака и тъмнината. Това е деня на Петдесетница. В оня ден глухите ще чуят думи и слепите ще виждат. Вие знаете, при нас идвало едно момиче от Ягодово, което е незрящо, няколко пъти идва. Това момиче се е родило незрящо, но то има видение. То има пророчески сънища. Сънува. Сънува баба си, сънува други. Помниш ли? Баба и умираше, пълно от рак. Но ето колко е важно, когато баба е била, предполагам, че е била партийка, комунистка, трактористка е била, и се разболява жената. И я питаме дали има човек, когато да мрази. Това е много важно. Болният, когато се молим и мрази, трябва да прощава на всички човеци, ако иска и Бог да му прости. Ако вие не простите прегрешенията на човеци, и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. И затова молитвата Отче наш, ние се молим и казваме и прости греховете ни, както и ние. Прощаваме на нашите длъжници, както прощаваме. Ако не прощаваме, и нас не ни се проща. Не мога да й проста, тя ми е родина, обаче е магиосница. Тя ме съсипа, прави магии тук, съсипа ни, не мога да й проста. И аз се помолих няколко пъти да повтара след мене. Не си спомням името, как беше името на тая нейна родина. Моля те, Господи, прости, аз си прощавам. Моля те, Господи, прости, аз си прощавам. И тя по едно, я, простих и бе, абе простих. Вие разбирате ли, че когато не можеш да простиш, не си ти, а духа на омразата е в тебе. И затова не можеш да простиш. А когато простиш, простихи бе, простихи. Молихме се, тя се понадигна и те обаче си съгласиха всякаква такава окултна, сатанинска, безбожна литература да бъде изфърлена от техния дом. И майка и помниш как падна? И майката на Теодора падна, когато отиде към тия книги, щеше да се прибие там, но обещаха да ги изгорят. И след като ги изгарят, Теодора вижда сън. Тя не изряща, никога не е виждал. Но казва, виждам баба ми. Че баба ми как се говореше, как си говорехме, и изведнъж вика се подигна от земята и започва да лети нагоре. И излиза нагоре, лети, лети и вика, я, възможно ли е, мен ме приемат в рая? Това възможно ли е? И вика, баба ми почина. Но Господ ти дава на нея, незрящата, да вижда видение, че баба й отива в рая. Ето го изпълнява се това
пророчество. И затова оние, които казват, ние не можем да вярваме на сънища, ние не можем да вярваме на откровения, ние не можем да вярваме на дарби, ние не можем да вярваме на езици, ние не можем да вярваме. Ами ако искате, вярвайте. Ама ние вярваме. Ти, да. И тогава, когато изхвърлиха книгите, и тя сънува сън и чува. И избегнахте... А, да. Теодора сънува сън, когато ние изгаряме книгите. Когато те изгарят книгите, нали? И тя, след като изгарят книги, тя сънува сън и чува от небето глас. Избегнахте меча. Разберете ме, брати и сестри, не дейте да ги подценявате тия работи. Очистете си библиотеките. Ето Димчо ще ви каже, ходим и по домовете, нема такъв дом на християни, в който да сме влезнали и да не сме намерили богохулна литература. За какво ви е това боклуквата? Богохулна литература. Знаете за фиданка от алкохоличка, пушачка, страстна, лекували са я кости брод, не знам къде, лекари с иглообождания, беше си загубила говора, като говореше, не можеше да говори, препъваше. След една молитва Бог напълно я изцери. Тя повярва, наистина. Започна да ходи на църква. Отидахме с Димчо Дек и той вади една малка брошурка от библиотека. Хитър Петър и настрани хоча. И вътре не може да се говори това. Димчо вика, не мога да го чета. Гнусни, гнусни клевети против света Богородица. Аз съм чел тая книга, Хитър Петър и настрани хоча. Такова нещо не е имало там. Но сега се е внася умишлено, за да се развръщава народа, за да се води война против църквата. Един мой роднина е присъствал на конгреса на писателите на времето в България. И той ми каза на времето, той се е покойно. Дойде специален човек от Централния комитет и заяви, на конгреса на писатели, във всяка книга, във всяка поема, трябва да има нещо против Христос и против църквата. Чувате ли? Решение на Централния комитет на партия. И във всяка книга трябва да има нещо. И когато отиваме при една сестра да си молим и там за сине и за Васил Левски. И тя вика, да, брат Петър, всички книги изфърлих от... Гледах и накрая всички книги реших да ги изфърля и си оставих само книгата за Васил Левски. Вика, може ли да я видя? Ми вика, ето я. И аз отварям книгата и почвам да чета първа страна. Васил Левски е първия комунист в България. Верно ли това? Ами ето на първата страница, викам, почва да лъжи. И за Васил Левски записали, той е масон, той е такъв, той е инакъв. Абе, поне него не го петнете, бе. Поне Васил Левски не го петнете. Айде другите, както и да е. И затова очистете си домовете. Но тук, нали, обръщам се върху това, което е писано тук. Слепите ще виждат видения. Ето това, момиче е сляпо и вижда видение. Избегнахте меча. Вижда баба си. Я, възможно ли е да ме приемат в рая? Мене, партийката, комунистката, трактористката, да отиде в рая. Възможно е, щом се покаеш, щом простиш на другите, отиваш в небето. Възможно е, разбира. Сега, некои ми каза там, кой се здравили, ми каза, че са говорили за Тодор Живков, че е поискал да отиде в някакъв манастир там, да го оставят сам десетина дена в манастира, с някакъв игумен там,
и ние не знаеме дали той не се е покаял, но аз го видях, когато го попитаха журналистите. Другарю Живко, как мислите, дали ще отидете в рая? Вика, аз съм сигурен, че няма да отида в рая. Аз съм сигурен, толкова са много греховете ми, че едва ли мога да отида там. Но има един случай, когато Райхард Бонки се моли за един есесовец, който е измъчвал евреите и ги фърлил в огнената пещ. И се моли там и той, нали, на една конференция, това е снимано, нали, аз го гледах на филма, и той каза: Бонки, моли се за мене, пълен съм с змии, пълен съм с змии, съскат, хапят ме, змии. И Бонки каза: Господи, как да се моли за този жесток човек? Той жесток човек как е могъл да хвърля твоите синове и дъщери в пещите, евреите, и сега аз да се моля за него? И Бонки чува: Бонки, моли се за него. Бонки, моли се за него. И той започва да се моли, почна да моли, да се моли, този орлиц се гърчеше и изведнъж се усмихна и вика: освободен съм, освободен съм, свободен съм. И Бонки каза: брата и сестри, разбирате ли Божията мила? Колко е голяма Божията мила. Аз съм ви казал, Георги Божилов от Макоцево, пътувам с него във влака и той си показва така дясната ръка и вика: абе ти откъде си? Викам: отдолу към Арци. Как се казва баща ти? Иван Цветанов Велев. Абе, кой е това, бе? Кой е това Иван Цветанов? Как така да не го познаваме? Еми, това е баща ми, се казва Иван Цветанов Велев. И вика: а ти знаеш ли кой съм аз? Абе, чувал съм за тебе. Виждаш ли тая ръка? С тая ръка съм разстрелял над 350 гадове. Над 350. И аз и, нали, слушам го и си мисля: разплакал е 350 български семейства и се хвали. Разплакал е 350 български семейства и се хвали. И като слизам долу към Арци, там едни старци заседали на една пейка, отивам при тях и викам: познавате ли Георги Божилов? А, познаваме. Абе, каза ми сега, че било разстрелял над 350 души. Можеш, вика, да му имаш доверие. Един от старците каза: можеш да му имаш доверие, че е така. Моя баща го е, нали, го е спасявал по време на фашизма, бил е нелегален и то го е слагал в каруцата, затрупал го е с дюбре, нали, знаете, тор, и така го е измъквал от селото, за да може да го извади от полицията, която го е търсил и го е спасявал. Но това, което ти е казал, е вярно. И тогава аз сънувах сън. Иди в църквата Света София и запали една свещ за здраве на Георги Божилов. Викам: Господи, и как ще я да пала свещи за тоя убиец? Иди и запали една свещ за Георги Божилов. И аз се покорих, отидах, запалих една свещ. И казвам: дай му шанс и на тоя, и на него. Дай му шанс и на него. И казвам ви тия примери, за да разбереме каква е Божията милост. Колко е голяма Божията милост. И ако има между нас човек, който казва: аз съм много грешен. Аз съм много грешен. Как Господ ще се смили над мене? Ще се смили. Ще се смили, защото Той за това е дошъл и няма такива тежки грехове, освен един единствен — хулата против Святия Дух. И Той не се шегува, когато казва:
Всеки друг грях ще се прости на човеците. Но хулата против Святия Дух няма да се прости. Хулата против Божия Син ще се прости. Хулата против Исус Христос. Ако човек се покая, разбира се, ако не се покая, как да му се прости? И така, брати и сестри, аз съм религиозен, защото мога да кажа, че много пъти Господ е бил с мене, Господ е бил до мене, Господ ме е придружавал, пазил ме, избавил ме. Не бой се, аз съм с тебе. Когато съм отивал, са ми викали по държавна сигурност, съм изпълнявал неговия съвет, нали, неговото слово, а когато се изправите пред управници или ви съдят или нещо друго там, не мислете какво ще говорите. Не мислете, защото в същия ден Святия Дух ще ви научи какво да говорите. И когато застанах пред вратата, там беха се наредили и точно на обед се сменяваха полицаите и си казах: Господи, ти си казал да не мисля какво ще говоря. Ето сега влизам тук при тия следователи, ти давай устата ми какво да говоря. Влизам аз, заповядайте, вие ли сте Петър Велев? Да, аз съм, заповядайте. Двама следователи. И започват разпита. Имате ли нещо против народната власт? И аз казвам: да, имам. Вие разбирате ли, че ако мислех, никога нямаше да кажа пред двамата следователи от държавна сигурност, че имам нещо против народната власт. И те като рипнаха, единия като скочи: ти ли бе, ти си против народната власт? Като почна да крещи, да вика, аз мълча, викам: значи ти си против народната власт? Не, не, не съм против, но имам малко нещо против нея. Какво имаш нещо против нея? Ами имам това против, че народната власт не е осигурила на българския народ Библии. Примерно, едно от нещата е, че няма Библии. Хората да могат да отидат в книжарницата и да си купат Библия. Какво искаш ти, бе? Да напечатим толкова много Библии и целият българския народ да станат християни. Това ли искаш? Ние комунистите да проповядваме Евангелието, да напечатаме Библии, а викам: това ако направите, цена няма да имате. Цена няма. И другия следователник: ти имаш ли Библия? Имам. Е, какво искаш? Искам всички българи да имат Библии. А не, викам, да ни предлагате там буклуци и богохулни книги, които докарат народа до покаяни. А какво ще кажеш? Какво пише Библията? Ами викам, Библията пише: не кради, не лъжи, не убивай, не лъже свидетелствай. Вие за обратното ли сте? Абе, ние не сме за обратното. Ама ти какво ще кажеш за червения звяр? Там пише Библията за червения звяр. А, викам, червения звяр. Там и на ти ви боли. Ами викам, червения звяр е антихриста. Аз не го познавам. Не го знам кой е. Едни казват, че бил Хитлер, други, че Ленин, трети, че Садам Хюсейн. Аз не го знам кой е, но като дойде, той ще си проличи кой е и какъв е. Но работата е в това, че има много антихристи, които са като червения звяр и затова много обичат червения свят. Червения свят. И така продължи войната, разправите. Но аз ви казвам, никога нямаше така да отговарям. Ако аз бех с моя си акъл там, пред тия следователи от държавна сигурност, когато са ми казвали на мене, че са ги вкарвали, вързвали са ги, като на едно магаре, нали, такива, завъртат ги и краката им отиват отгоре и почват да ги налагат по табани. Бой, казвай. И така,
в тия срещи усещах, че Святия Дух говори от устата ми. Когато казах, нали, да престанат да хранат активните християни с изотопи и да ги облъчат с лъчево оръжие, защото Бог ще натрупа радиацията на главите им и на главите на потомството им. Това го казах в Конгрешанската църква там, в малкият салон, когато събирахме. След два дни ми извикаха майор Николов и от вратата, като влизам то, охо, ти ли си новия пророк, бе? Ти ли си новия пророк? Какви ги пророкуваш, какви ги говориш тия? Ще натрупа Господ радиацията. Викам, ще поживеем и ще видим. Поживяхме ли? Видяхме ли? Дойде ли радиацията? Ми дойде. Гръбна Чернобил и дойде. А това аз го казах на 26-ти, на 26-ти март. А на 26-ти април гръбна Чернобил. Дойде ли радиацията? Дойде. И така няколко пъти сме се срещали и накрая господата следователи, главния вербовчик, нали, наричаха мошенник, шарлатани, американски шпиони, агент на ЦРУ, не знам какъв, 7 години затвор. Викам и да ме прати в затвора и така нататък, ще ми осигурите всичко там. Но истината, знаете ли кога е? Майор Николов, който ми каза, че ми е приготвил 7 години затвор, след няколко години беше осъден на 5 години затвор. И то по същата, по същия параграф, който аз го попитах, с какво обвинение? Дейност против държавата. Дейност против държавата. И майор Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. И негов братовчет идваше при нас, Иван Калоянов, беха приятели с брат Христо. Иван Калоянов, помните ли? Идваше на Болинелова. Той не го братовчет. А викам, какво стана с братовчет и майор Николов? Нали го осъдиха на 5 години? Къде? Кара си осъден и вика, но е на село и само там си живее на село и там си прекарва 5 години затвор. Но му е забранено да напуска селото. Майор от държавна сигурност. Какво като е майор? Не бойте се. Ако ви извикат, ако ви питат, не бойте се. Господи, ти говори. Душе святи, ти говори. Ето тия неща трябва да ги има в нас, в християните. Това, което тук е записано. Святия Дух слезна в църквата и той трябва да бъде тук в нас. Е, ще има лъжливи пророчества, ще има лъжливи видения, ще има, но ще има и истински видения, ще има и истински пророчества, ще има и истински служители. И така, нека помним, че Святия Дух е даден за църквата и тия неща не ги презирайте, не презирайте видения, не презирайте откровения. Когато некои пророкува, когато некои говори сън или видение, другите да разсъждават. Имаме право да разсъждаваме. Без да хулиме обаче, без да бързаме да хулиме. Защото може да похулиме Святия Дух и тогава ще се чудиме какво да правим. И така казахме, че ще разглеждаме Библията по отделни малки пасажи. Следващия път ще продължим от същата глава, втора глава от Деяния на апостолите, с проповедта на апостол Петър пред събралите се на Петдесетница в Йерусалим. Сега искам нещо да ви предложа. Нали, първо трябва да ви кажа, тук миналия път имаше един брат, как се казваше това? Ето тук седеше
Марио. Марио. Нали, той предложи за часа. Той стана и предложи и каза, че часа на вечерната жертва е деветия част от изграването на слънцето. И предложи 3 часа, да се събираме в 3 часа след обед. Тази сутрин слънцето изгря в 8 часа без 10 минути. Деветия час е, да броим, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 часа. Деветия час е 5 часа. И затова Православната църква вечерните служби са в 5 часа. Вечерната жертва е в 5 часа. Но работата е в това, че сега днеска изгра в 8 без 10, но през април или март ще изгрее в 7 без 5. Нали, без 10. Нали? И тогава ще трябва да се събираме в 3 часа, а през лятото ще изгрее в 6 без 10. Тогава трябва да събираме в 2 часа. Деветата, нали, деветия час. Ако стрикно спазваме този час на вечерната жертва. И верно, през Православната църква, през лятото, 6 часа почва вечерната служба. И така, редното е, нали, миналия път гласувахме тук и се разбрахме, че си оставаме в 4 часа, защото само двама-трима искаха от 2 часа, едни искаха в 10 часа, но повечето от хората искат да бъдем в 4 часа. Има време, достатъчно е. Ето сега е вече 6 без 20, почваме молитвата. Трябва да отделяме малко повече внимание за молитвата, защото хората идват тук с нужди. Аз трябва да намаля малко говоренето. Направихме по-малки текстове, но пак, сега пак се увлекох, извинявайте. Ако имате някакви въпроси към прочетеното слово, към това слизане на Святия Дух, ще говорим пак по тия въпроси, когато Святия Дух ще слезне в дома на Корнили, ще слезне в Самария, ще слезне в Ефес. Когато се молят хората, ще говорим и също в Римляните 12 глава, в Първо Коринтяните 12 глава, 13, 14 ще говорим и за Святия Дух. Защото отричането на отделни глави от Библията означава, че не сме религиозни. Както казват някои пастири, нямат връзка с Бога. Човек, който казва, аз не съм религиозен, той твърди, аз нямам връзка с Бога. Бившия папа, как се казваше бившия папа, този германица? Бенедикт. А? Бенедикт. Той каза. Бенедикт. Той каза. Религия означава единение. Единство с Бога. Да бъдеш едно с Бога. Това значи религия. А днешните евангелски пастири, аз не съм религиозен. Значи той не е едно с Бога. Той не е едно с Бога. Защо? Защото те считат, така са научени. И сега трябва да го кажа, аз бе го забравя, ма Димчо ме подсети. Преди известно време сънувах сън. Нека ме чуят всички евангелски църкви, да ме чуят. Чух глас от небето, който каза с голяма власт по всички евангелски църкви, в неделните училища, децата се заквасват с опасен фарисейски квас. Запомнете го.
Децата в евангелските църкви се заквасват с опасен фарисейски квас. Кой е това квас? Само ние сме прави. Само ние. Знаете ли какво е направил този квас? Каква беше тая? Бартоломеевата нощ. Само католиците са прави и се изклали маса протестанти. Защото само те са прави. Само баптистите са прави. Те са най-прави. А па да не говорим само за тия адвентисти, те са прави още по-прави. А 50-ните, там па, искам да ви кажа, нали, но не искам да кажа нищо против 50-ните християни, но бех на един събор в... Откъде беше Теодора, бе? От селото, какво беше? Ягодово. Село Ягодово. Имаше събор на 50-ната църква. Преди много години. И събора беше в един двор. Един голям двор. Градина. И всички беха насядали. Обаче за мен нямаше стол. И аз останах прав. Но бех млад. Младеж бе. Може би съм бил на 25-6 години. И един възрастен дядо, брат 50-тен, стана и каза: на какво да уподобя християнския свят? Християнския свят прилича на една чаша с мляко. Отдолу на чашата, утайката, са православните и католиците. Над тях са методистите, баптистите, конгрешаните, адвентистите и каймака сме ние 50-ните. Обаче аз се изсмях. Както стоях, се изсмях. Той ме погледа, погледите ни се срещнаха и той каза: е, ние трябва да обичаме и католиците, и православните, и баптистите, и методистите, трябва да ги обичаме. Защото Исус казва, трябва, нали, да обичаме дори и враговете си. Но трябва да вярваме, че ние сме над всички тях. Пак не се предава човек. Този смях ми послужи на едно събрание на митрополията. Беха ме поканили с покана да участвам там в избиране на епархийски съветници. И като отидах там, нали, аз почти никой не познах, видах само сина на Маджуров, Йоан. И той като ми видя, се зарадва, това момче, той беше ученик, когато беше болен, имаше язва на стомаха, баща му ме извика, отидахме там от тех, да се помолим. И аз сложих ръката си на коремната му област, той казва: нещо ме парна. И това нещо ме парна и язвата изчезна. И после сестра му ме срещна и вика: а брат Петре, брат Петре, ами, коя си ти, бе? Абе, ти, вики, изцери брат ми Иоанн от язва. А, викам, щом аз съм го изцерил, толкова е изцерил. Толкова е изцерен. Ами, Господ, даде, даде, Господ, ама, вие сте съсъди. Ама, викам, ние сме съсъди, ама, тия съсъди, викам, трябва да бъдат чисти. Е, даде, трябва да бъдат чисти. Ама, викам, когато някой хирург прави операция, той инструмента сам ли си чисти или някой друг го чисти? Е, той сам не може да се очисти. И така с Йоан се оказахме на това събрание за избиране на... И ние седим и с него и по едно време митрополит Данаил, какъв беше на Благоевград? Натанаил. Натанаил.
Той ръководи събрание. Ще избираме епархийски съветници и предлага първият епархийски съветник. И един дядо се обади и казва: абе, той е от Ботонец ли е? Вика, от Ботонец е. Епа, той беше бияч, вика, в Белене. И ние с Йоан. Аха, и смехме се. И владиката каза: Петър Велев и отец Йоан да напуснат събранието. Отивам аз при него, викам: пратили сте ви, аз не знам защо сте ми поканили, пратили сте ми покана и сега ме пъдите. Пратили сме ти покане, обаче изчезвайте двамата и ни изпъди. Изпъди ме, защото се изсмях. Защо? Защото избират за епархийски съветник бияч от Белен. Какво да кажем? Айде да не ги одумваме, да не кажем и нищо, но ако има такива, да се покаят. И така, брата и сестри, сега ще се молим. Миналия път ви казах, този списък е много дълъг, обаче трябва да се молим и за тия хора. Аз ще ги... Има ли въпроси към това, което прочетахме, което говорихме? Има още два въпроса, които... Единият въпрос е дали още един път да се събираме на това място, вместо на Точна гара. Защото на Точна гара сега през зимата и специално на някои хора им е студено и на мен ми е студено. Нали, аз съм на възраст вече 90 години, краката ми има ли възможност? Да. Има две неща. В работните дни вечер залата е заета различно, до различно късно време. И второто нещо е, сега трябва да плащаме около 336 лева на месец. Колко? 336. Да. Ако се събираме и вторник или който и да е друг, 600. Трябва да станат 670 или нещо. Така, за парите са осигурени. Парите са осигурени, значи обадиха се от Германия и казват: ние ще ви изпращаме пари за найем. И не знам, те са ми пратили там, трябва да отида да видя какво са пратили. Не се притеснявайте, парите ще бъдат осигурени. Така че няма да ги давате вие, няма да ги давам аз. По въпроса сега за десятъка и за дискуса, на мене Господ ми е заповядал. Няма да събирате дискуси и десятъци. Може да събирате дарения. Конгрешанската църква също не събира десятъци, но събира дискус. Няма да събирате. Вие знаете, че няколко години ние с Лазар пехме в телевизията, оттам трябваше да плащаме, трябваше да събираме по 200 и няколко, 230 ли аз съм забравил, но Лазар ходеше по мене и вика: айде бе, наближава 300, ще ни изгонат. Моля ти се, дай да пуснем един диск да събереме. Аз му казах: Господ е казал, нема да събираме. На 29-ти вечерта идва някой брат и казва: ето ви за телевизията. Отивам и ставам ги на Лазар, отивам на 300 да платиш телевизията. Айде пак, обаждат се от Испания. Пращаме ми тая сума да си платите телевизията. От Италия пращаме ми тая. Господ се грижеше всеки месец по-отделно да се плаща, а пък мен това ме държеше по-буден и по-близко до Бога, че Той се грижи за нас. Колко са? 200 ще кажем и ще ги съберем. Ама като ги съберем и платиме, няма да усещаме това, че Господ ги плаща. Той ги праща. И Той се грижи за тия пари. Парите не са проблем. Стига, нали, да се осигури. Тая зала сигурно е заета през другите дни и може би не можем през другите. Кажи. Аз мисля, че трябва да се
трябва да говорим с заместник директор, който отговаря за тази зала, предварително и тогава да разберем дали може. От това заболяване много ми падна гласа, защото от кашлянето. От кашлянето, напъването и сега една страст се моли ви за нея. Тя също паднала и гласа, ниските тонове, вика са ти паднали, не знам какво ще правим. А при мен е лошото е, че на едното ухо са паднали ниските, а на другото високите. И с едното с това ухо чувам повече, нали? Може би ще трябва да слагам апаратче като Панчо, значи и другия Панчо, нали? Но за сега се разбираме, нали? Кажи сега, сестра. Казвам, че трябва да говорим предварително с заместник директора на този институт, да? От който зависи. Да го питаме във вторник вечер, може ли от 6 часа да се събираме? Във вторник вечер от 5? Както се събираме от 6. В 6. Както се събираме на стачна Както се събираме там, защото хората са на работа. Не да. Може във вторник да идваме тук в 2 часа или в 3. Мисля, че може да се говори с него предварително и тогава да решим, т.е. тогава да... Каквото решат това. Освен това, сега през лятото там на Сточна гара може да си ходим и през топлото време. Но виждате, че и там той малко хора идват. Добре, това е единия въпрос. Другия въпрос е... Няколко сестри предлагат, питат, възможно ли е два пъти в месеца да се услужва Господна вечера, защото сестрите понякога, нали, знаете, се случва обикновеното от жените и те не могат да участват. Не могат да участват по тая причина и ако има два пъти, нали, единия в началото и другия път в средата на месеца или към третата седмица. Така ще могат всички хора да участват в Господната трапеза. Съгласни ли сте да го направим? Какво ще кажем? Кажете си мнението. Два пъти в месеца. А който не иска да вземе, той може да не взима. Да. Предполагам, че Светия Дух ти казва, защото има нагласа, поне така сме разговаряли 6-7 души, че е добре да бъде два пъти в месеца. Така че смятам, че има такава нагласа. Нека хората да кажат. Да. Благодаря. Кажи, Панчо. Значи в православната църква всяка неделя има Господна трапеза. Чакай. Само това казвам. Какво каза не чух? Православната църква 4 пъти в месеца има. Всяка неделя. Къде е това? Православната църква. Православната църква има всяка неделя. Евхаристия. И по-често. Евхаристия. И ти така ли предлагаш? Нищо не предлагам, само казвам. Ами ви сега. Свети Йоан Кръстачки и Дерек Принц, доколкото знам, съм чувал, всеки Божий ден са се причислявали. Всеки Божий ден. Всеки ден са се причислявали. Обаче, нали, сестра ми разказа, че в техната църква дошъл един младеж и казал, може ли всеки ден да се причислява? И той му казал, абе, къде се намираш, бе? Това да не е по пара. Всеки ден се причисляваш. Ти годен ли си всеки ден? В такова в добро състояние ли си духовно, че всеки ден да се причисляваш? Ама някои хора са се причислявали. Ема те се причислявали, ама Свети Иван Кръстачки е бил. Всеки ден е бил във форма, дето се казва. Не знам сега, Дерек Принц, дали е бил във форма, защото, нали, чували сте, че говорят там пастирите, Петър Велев е... Кво беше? Консерва. А? Консерва. Не, консерва там и... Това в Варна, нали, консерва. За Дерек Принц. А,
българския вариант на Дерек Принц. Петър Велев е български вариант на Дерек Принц. Нито го копирам Дерек Принц, но сега ви казвам това така. Нали, знам, чувал съм, чел съм за него, че той препоръча да се причистяват хората всеки ден. И така, кажете си мнението. Сестрите особено, защото сестрите предлагат. Гласуваме. Кажи, брат Ивар. Ами да гласуваме, по принцип аз... Да гласуваме. Може да е първо се молиме, а пък гласуването е човешка работа. Който е за това два пъти в месеца да имаме Господна вечера, да си вдигне ръката. Е, няма край да ги броя. Два пъти, приемаме го два пъти в месеца от сега, натам ще имаме Господна вечера. Започваме от февруари. Кажи, брат Христо. Тя е по-близко. Брат Петре, какво имат против Дерек Принц? Кой? Те, които са те говорили срещу тебе, какво имат против Дерек Принц? Просто ме интересува да видя... Ами имат против това, че Дерек Принц проповядва за наследствената обремененост. А те ги боли там. А те проповядват, че край след като Исус се обрял на Голгота на кръста, няма наследствено обремене. Това е лъжа. Чуйте ме, пастири, лъжете от навоните. Има наследствена обремененост. И сега гледах един филм, Белев го е послал. Един германец, детето му е нямо. На 4 или 5 години не може да говори. И както си кара колата, изведнъж извикало. Всички евреи трябва да бъдат изтребени. И той се заинтересувал. Защо това дете говори, като не знае кои са евреи, кои са тако? И се оказа, че неговият дядо е бил есесовец и избивал евреи. И греха на дядото е върху това дете. И затова това дете не може да говори. И аз съм свидетел, няма да казвам имена, но съм свидетел на две млади същества загинаха. И когато се молихме с една сестра, как се казваше, тя беше дарвана и царя, имаше видение, и казва, дядото на тия момичета е убил двама германци. И сега кръвта на тия германци вика и падна върху неговите внучите. Аз ви казах за Георги Божилов. Той имаше двама синове. Първият му син пада, пие вода през зимата в една чешма, която на село там си поят добитъка, така, нали, една чешма, и той се пързоли и пада е тук на ъгъла на коритото. Удара се точно тук и умира там до чешмата. Първият му син. Вторият му син няма деца, жени се, взима си едно дете, си взимат до майка и дете. Става катастрофа на магистралата, вторият му син загива и снаха му загива. Детенцето, което не е от този род, нищо му няма. Има ли наследствено време? Ами има. Какво трябва да кажем? Обичам, почитам моите деди и прадеди, но се отричам от греховете им. Какво е толкова страшно да го кажете, бе хора? Ма пиша го на 5-6 места в Библията. Бог е много милостив и много жалостив. Благославя ония, които го обичат до хилядно поколение. А ония, които го мразят, наказват децата им до четвърта рода. До трета и четвърта рода. Какво толкова го ненавиждате, Дерек Принц? За какво ви е сторил? Но благодаря на Бога, че ми сравнявате с него. Ама аз съм къде? Съм по-малък от него. Той е велик проповедник. Нали, известен по целия свят. Кажи, брат Христо. Преди повече от 15 години, когато обикаля по книжарни си, купувах книги и да попадна книжки на Дерек Принц, чух глас. Той е най-близко до Христовото, ни не помна, евангелското учение. До евангелското учение. А е, той пише на едно место, много пъти са се спъвал в 50-ни камъни. Дерек Принц го пише. А, Дерек Принц го пише. И още нещо казва за говоренето на езици.
50-те пастири учат, че щом човек проговори на език край, той е кръстен Святия Дух и не може да бъде този език имитиран. И Дерек Принц пише, отидах в Африка, 20 години съм проповядвал тая лъжа, че който говори на език край, говори само от Святия Дух. И отивам в Африка, при едно племе, при една жена обладана, която не знае една буква от английската азбука. И изведнъж ми проговори беса, духа в нея. Няма да излезна на чист английски език, защото ти не си просветен. Аз, 20 годишният пастир, 20 годишна практика като пастир в 50-та църква не съм просветен, че и бесовете знаят. Ами това го знаят обикновените християни. Бесовете знаят абсолютно всички езици, дявола знае и нарече в света. Той ги знае всички езици. И той може да ти имитира, разбира се. Това не означава, че понеже дявола ще го имитира, ние па да отвърлим езиците, защото ето има, тук че тебе, говорят на непознати езици, на всички тия народности там, където са ги чуват тия галилеяни и никой не е учил тия езици и ги говорят. Ами коринтяните, да отрежаме ли тия три глави от коринтяни? Ама то се отнасяло само за коринската църква. Други пък казват, че това се отнасяло само за Ориента. Не се отнася за Библията, се отнася на времето, ставаше дума за покриване на жените, на главите на жените и се надигнаха Бачо Киро и успяха. Там една жена на пастир. Вика, брат Петре, успяхме. Викам, какво сте успяли? Свалихме покривалата от главите на жените. Викам, голема работа сте свършили. А аз чух от тамвона на Бачо Киро. Покриването на жените е ориенталщина. То се отнася само за Ориента. И стана след това един брат от Яне и каза, брати и сестри, моля ви се, Словото Божие е абсолютно задължително за всички географски ширини и дължини. Словото Божие е задължително за полюса, за екватор. Задължително. Няма само за Ориента. Това са измислици на тия, които добре свалихте. И какво като ги свалихте? И какво пише там апостол Павел до коринтяните? Жена, която се моли с непокрита глава, е все едно, че си обърснала главата и засрамва главата си. И ми правете го, това си е ваша работа. Това ще е ваша работа. Сега, на две места, на два места срещам в Изход, понеже чета наред сега Библията в Изход. Бог говори на Мойсей и казва, кажи на народа да свалят от себе си всичките си украшения, защото ще дойда между тях и ще ви изтребя. И Бог е против украшенията. Бог е против рисуването на жените, нагласяването, против грима. Бог е против тия неща. Е, ама не може, малко руш, тук ще изложим и малко. Малко сложи. Ще ги изтребя. И тогава Бог каза на израелтаните и те свалиха всичките си украшения. А след това, втори път, Бог говори на Моисей и му казва, той е корабовратен народ, ако бъда с теб, ще пламне гнева ми и ще ги изтребя. И затова ще ви прати един ангел да те води сега, когато наблизаш между тия евусейци, феризейци, нали, където в Ханаанската земя. Затова няма да бъда между вас, за да не ви изтребя. И като чуха това, евреите свалиха украшенията си от себе си. Значи един път са предупредени и пак са се накичили
И като чува втори път, свалят украшенията, защото Господ не ги обича украшенията. Не може сега пастирка, цела подкова си е сложила тук на ушите и излиза там пастирка, нали? Еми тя знае ли, че Господ мрази ти украшения? Добре, извинявайте, че се отклонихме. И пак няма време за молитва, брат. Добре. Може ли да ти кажа нещо? Кажи, Панчо, по-силно, че малко... Ти си Петър Велев, не си българския Дерек Принц. Не съм? Не си българския Дерек Принц, а си Петър Велев. Аз съм Петър Велев. Това е. Браво на, Панчо. Не съм Дерек Принц. Не, не. И не трябва да копираме, не трябва да копираме нито Дерек Принц, нито може да се учиме, нали, да кажем и това пример от този, от този, но всеки си отделно, Бог да го ръководи. Господ на мене това ми е казал, аз това ви казвам. Аз това ви казвам. Покривайте главите си. Имаше една жена в Самоко, сестра Румяна. Тя ставаше, имаше видение, имаше пророчества, беше изпълнен Святия Дух, беше хармонистка, свирише на хармониум, беше учителка. И аз си казвам, сестра Румяна, когато ставаш да казваш видени откровения, моля те, ставай с покрита глава. Нямам такова убеждение. И когато се прибира вкъщи и се моли, не знам видени ли и сън ли, забравил съм, и вижда изведнъж, че влизат при нея двама мъже, двама ангели. Единият ангел и подава едно парче, един плат, бежав плат и казва, когато се молиш, когато пророкуваш, когато ставаш в църквата, покривай главата си. И тогава тя вземала това парче и го сложила на главата си. А другият ангел и казал, над България ще дойде изтребител. В България има двама човека. А, в България има двама човека, които точно има само двама човека. Чувате ли? Само двама човека, които точно проповядват Божието Слово, както е записан. Всички други се отклоняват. И когато тия двама човека млъкнат, тогава над България ще дойде изтребител. И той изтребител ще мине по църквите. И всички жени, които се молят с непокрити глави, ще бъдат изтребени. И тя дойде и го каза в църквата. И аз се обърнах към сестрите, Конгрешанска църква, проповядвах само Конгрешанската. Надигнаха, не, това ние не мога да се съгласяваме. И една от сестрите написала дълго писмо до Духовния съвет на Конгрешанската църква. Петър Велев тук проповядва други учения, не знам какво, и го дала, и дала писмото на Димитър Куличев да го занесе в Духовния съвет. Ама Димитър Куличев е от Духовния съвет. И той го отворил и го прочел. И ми го дава на мене. Дава ми го на мене. И аз отивам само куп и викам, сестро, много ти благодаря за писмото. Което писваме? А видето си ми го пратила, викам, по Димитър Куличев. А вътре ми пише, до Духовния съвет. Господ ще накаже Петър Велев. Ще го накаже. Защото той тук иска да си покриваме, главите. Мислите ли, че Господ ще ме накаже, като ви казвам да си покриете главите? Ама ако искате, си покривете, бе, братици. Знаете ли какво стана с Румяна? Румяна сънува сън, че гледа небето. И звездите написват името й, Румяна, с звезди се нарежда и се пише на име. Какво е това? Руми, името ти е записано на небето, радвай се! Радвай се! А те като беше си покрила главата, махни това парцал от главата си. Радвай се, Руми! И знаете ли какво стана? Застреляха я в двора на училище. Застреляха я, убиха я. Горкой. А убийците са на свобода. И постоянно
Съдебната система, съдебната система в България, съдебната система. Обаче, те тук ще се отърват, защото сигурно той, дето е убил сина му, е син на прокурор или някой съдя. Ама пред Божия съд, как ще застанеш убийцо? Как ще застанеш? Говорих с майка му. И майка му казва, какво е направил сина ти? Майка му казва, моля ти се, брат Петре, предупреждаваме да мълча и да не говоря, защото и мен ще ме застреля. И мен ще тел да ме застреля, да не говоря за Румяна, че е убита в училище, а са я убили, защото преподаваше вероучение. Беше, освен други предмет, тя преподаваше и вероучение в това училище. Добре, ето ги списъка, ще се помолиме за тия хора, ще се помолиме за този човек, който е в... Да, кажи, брат. Сестра Розалия, знаем, че е в списъка, но допълнително пожела да се молим за нея и за Криси най-вече. Моля ви се да се молим и за Криси. Молете се във вашите лични молитви. Господ да се смили на това дете. Измъчвано е, разбираме, това са обладани. Обладана е, има наследствена обремененост. Тя се е изморила вече, не може, милата. Ние няколко пъти нали, искаме там да видим, да проверим какво има в дома им. И ако има откровения, моля ви се, изпълнете ги, за да има резултат. Ако Господ говори нещо и казва, хвърли, махни тая книга, махни тоя там, еди кой си, направи еди какво си, направи го, защото Бог ти изпитва дали ще послушаш. Послушаш ли, считай, че проблемът е решен. Умуваш ли, не става. Ето, той е автор тук на тая книга. 100 000 души, над 100 000 души се молиха, вика за този пастир и той си умря. И Бог не чу молитвите на този 100 000. Защото Бог му е казал на този пастир да направи нещо и той не го е направил. И не 100 000, и 100 милиона да се молят. И 100 милиона да се молят, ако той не го е направил и не се покорява на Бога, не става. Защото си... Колко души се молихме за Виктор Ильич? Над 10 000 души. 500 църкви 50 има в България. И всички те се молих. И ние се молих. Стефан Димитров ми се обади, аз бех в църквата от Бургас. Брат Петре, ние се молим за Виктор, молете си ви. И ние се молихме, веднага станахме на молитва. Чуй, не ни чу. Защо? Защото има неща, които Господ иска да се направят. Той като каже нещо, Господ ми каза, иди, помогни на Виктор. Иди му помогни. Жена му на Димчо беше каква? Секретарка на Виктор. И тя му се обажда по телефона. Брат Викторе, брат Петър има откровение да дойдат с мъжа ми. Благодаря им за Христовата любов към мене, но не мога да ги приема. Не мога да ги приема. Ето. Аз вярвам, че щом като Господ каже нещо, щеше да стане. Виктор щеше да бъде изцерен, ако беше ни приел. Защото той казва, иди помогни на Виктор. Аз не мога да му помогна, аз мога да му кажа само, Викторе, ето ти тук мирният договор, дай да го направим. Ма ходихме при друг пастир, Петър. И какво каза? Махайте се от тук с вашите учения. И жена му почини. Махайте се от тук с вашите учения. Това наши учения ли? Какво представлява това мирен договор? Отричане от наследствена обремененост. Господи, почитам моите родители, деди, прадеди, прабаби, прабаби, почитам, обичам ги,
но се отричам от греховете им. Абе, толкова ли е страшно да се каже, бе, хора? Ма толкова ли е страшно да го кажеш? Ама аз го почитам. Не го почиташ, а ти си направил дедо ти идол. А то твой дедо е бил голем грешник. И ти трябва да кажеш, отричам се от греховете на дядо. Отричам се от греховете на дядо. И тогава нещата се оправят. Сега, Тимчо е сънувал сън, молете се за мене, аз не знам какво означава. Чуда се, нали? Болят ме краката, защото съм стъпил върху костите на дядо ми. А къде са костите на дядо ми? На един ми дядо костите са в Чаталджа. Той е убит в Балканската война. След като е бил подписан мирния договор, в Чаталджа е гледал с бинокъла нещо. Там един дядо Никола от Долно Камарци ми каза, както гледаше дядо ти, вика, с бинокъла, бил е офицер там от българската армия и вика, падна една граната до него и го уби. Така загина, вика дядо. И костите му са в Чаталджа, как съм стъпил на костите на дядо. Другия ми дядо е починал в Долно Камарци. Нали? Те от Четан, баща ми, като имаше комсомолски лагери по морето и той не ме пускаше никакви лагери, никакви комсомолски лагери, тук ще стоиш, отиеш на село да помагаш на леля ти, на дядо ти, да косиш, да ореш, да съдеш, да се учиш на труд, никакви комсомолски лагери по морето. Ама аз почна да негодувам, да цвила, ама аз, там, нали, приятели, освен това, там те набират витамин D, слънчеви лъчи. Запомни какво ти казвам, баща ми казва. Запомни какво ти казвам. Тия дето ходят по лагери и се печат по морето, ти ще ги надживееш. Запомни какво ти казвам. И наистина много от тях си отидах от моите съученици, ходеха по лагери насам натам. Така че слънчевите лъчи има значение, витамин D, съгласен съм, обаче дълголетието зависи от него. От него, понеже вика, дедо ти Цветан не знае къде е морето, баща ми казваш. Не знае къде е морето, не е видял море, но си отиде на 100 годишна възраст. Чуваш ли какво ти говоря? Морето няма да ти даде здраве. Но аз съм на друго мнение. Може да видите морето. Идете, подишайте там пари и така нататък. Добре. Да се молим. Брат Христо да прочете, да се помоли. Аз ще се помоля така пак с тоя. Добре, да се изправим. Брат Христо да се помоли. И след това и аз ще се помоля с този списък. Отче свети и праведни, в името на Господ Исуса Христос те молим, подари ни смели духовни водачи и управници, които да имат страх Божия милост към сиромасите, които да управляват с правда, милосърдие и страх Господен страната ни, които да говорят истината, да се твоята правда на земята, които да раздават правосъдие с справедливост, истина, милосърдие и страх Господен от най-малкия до най-големия, винаги на всякъде, сега и до века. Амин. Мир над Израел, мир над Ебасалим, мир над Киев, мир над Украина. Милост Господи, сега и за нас, за сестри, възрастни, които не могат да посещават събранието, помогли Господи, бъди за сега, с сестра Лиляна Петрова, с сестра Павлина от Ботевград, с друга сестра от София, с сестра Здравка, която има голямо желание Господи да носи Твоето Слово Боже. Милост за техните домове, за техното здраве и спасение. Милост за брат Петър Чакъров и майка му. Милост за брат Петко, неговата майка и сестра. Милост за свещеник Димитър Господи, в щатите Господи. Амин. Страдаш, той така каза. Представяме като страдаш. Милост Господи за сестра Галя Шевченко, за специално за дома и Господи. Амин. Милост за сестра Хилда Господи, за нейния брат, за майка й. Амин. А и тя също има някои проблеми.
Милост Господи за брат Ради и майка му в Гърция, Господи. Милост за брат Пантелей, да не го излъжа да го сакат в лекарите. Милост за сестра Маргаритка, Господи, която е с много болести тази душа. Милост за сестра Виолета, за семейството й, Господи. Милост за брат... Хайде, защо бега името? За брат Коста, Господи, за работата му. Амин. Милост, Господи, за всички други страдащи, които брат Петър спомена, които аз споменах и които не се споменят. И Господи, молим те, помогни. Амин. Също те молиме, Господи, отново и отново за сестра Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Помогни, Господи, там се води страшна война. Молим те да настане мир в този дом. Молим те за мир в дома на сестра Розалия. Благодарим ти за Мариан от Велико Търново, защото е по-добре и по-добре, но те молим за неговото пълно и церение. Молим ти за Владимир, за Кирил, за Петя, за Иванка и Ради в Гърция, за Павел и Теодора, за Кристина и Емилия, за майка и Теменушка и баща им Николай. Молим ти за Йосиф и Хилда и Зелма в Израел. Молим ти за Иво на сестра Цетка, освободила от алкохола. Молим ти за Неделин, Господи, помилвай го, развържи го, освободи го от бесовете. Молим ти за Красимир в Виена, помогни му да си намери квартира, Господи, и нова работа. Молим ти за съвършено и царение на Панталей, на Тервел, на Атанат. Молим ти за Ели от Герман. Молим ти за Бойка Колева и цария, Господи, и цария помилвая. Молим ти за Красимира, освободи от цигарите, освободи от бирата, Господи, и цария от алкохола. Благодарим ти за Милена от Казанлък, че си освободил от страховете. Милост за сестра Любомила и за целият дом, за брати, за децата му. Милост за брат Петко, Снежанка и Онита в Англия. Милост за Петрана от Стара Загора. Милост за Елия, Господи, изцерия и помилвая. Изцери слуха и, Господи, след тая брохоплемония има нарушен слух. Молим ти за Калинка, за пълно изцерение. Молим ти за Анелия, дух на страх. Молим те за Гергин, развържи го, освободи го от тоя дух на отвратителна вълня в апартамента му. Молим те за Герган и цери краката му. Молим те за Александра, пълно изцерение. Молим те за Виолета, освободи от хазарта и от дрогата. Молим те за Даниел, чупен, шести, изпукан, седми, прешлен, неподвижни крака. Молим те, Господи, за сестра Елена от Сливен и целият дом, за Слав, за Димитър, за Костадин. Димитър трудно диша, за обладани внуци. Молим те за некои скъсан мускул. Молим те за внучката и Анжелина. Милост за Иван от Мрамор, за сестра Гинка, Димитър и Божидар. Никола, 12 годишен, парализиран, сестра Кичка, сестра Русица, Йонка и Ангел, Юлия от Плевен, Верка Висококръвно, Маргарита от Плевен, Пенка и дъщеря и внуци от Добрич и Мариан, Петка и дъщеря и сестра Здравка, Слух, Зрени и Кръстай, сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина, Чадата и Антоанет, сестра Ваня, брат Димчо, Гергана, Неделин, съпруга, дъщери, зето и внуци, Ваня, Димитър и Красимир, Норчето, Тошко, Снежана, Мариела и Домай, Илия за спасение, Петю, синове, снаха и внуци, Невена, вразумяване и спасение,
Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, Йоана и Кирил, Ценка, Емил и децата им, Яни, депресиран от Бургас, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануил, Кристин, Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, Мария, Надежда, Иванка и Лили от Пещера, Елена и тримата и синове, болни от шизофрения, Методи, майка му, баща му и сестра му, Светлин, дома, чадата и родителите, молиме ти за сина на брат Светлин Божидар, опериране от апандесит, Господ да го опази за пълно изцерене. Голямата Бойка, дъщери, зето и внуци, брат Тодор и дъщеря му, брат Митко от Чинтулово, получила инсулт. Милост Господи, за Парижка от Виден за защита, Виктор дома и чадата му, Мария от Мексико, Виолета дом и чада, Стевка, Павел и Вяра, Светелина и Валентина, Господи, в тежко състояние, Валентина, изцери краката и колената й. Сестра Богина, дом и чадата й, Илия, Вяра, Ала и Михаил, Тони, Тодор, Самуил и Вяра, Пике и Симеон, деца и внуци, Димитър, Султана, деца и внуци, Тодор Мачканов и семейството му, свещеник Стефан и родословие и родственици, брат Петър, Милки и децата и брат Иван от Чурек, семейството му, Георги, изцерени от депресия, Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави, Галя, дъщери, зетови и внуци, брат Пепи и майка му Магдалена, брат Георги Секов, Елена, Христо и Емил, децата на брат Димитър Куличев, Цветан за работа, брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството му, Маргарита и дъщеря Яна, брат Колео и петимата му синове, Георги и съпругата му, Георги Цветозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Евгений, за благословени с подходящи съпруги, сестра Снежана и дъщерите й, сестра Добринка на химиотерапия, Славяна, брат Роман от Димитровград, болки в кръста, брат Христо от Бургас, камък в бъбрека и мисли за самоубийство. Господи, молиме ти за този брат Христо, вразуми го да не посегне на живота си. Наистина много боли, когато има камъни в бъбреците, но ти си мощен да намалиш болките му и да го вразумиш. Димитър от Добрич и майка му, депресиран, Любослав, Стойна, Пламен, моля те Господи за това момче, Пламен, освободи го, пълен отличник и завършил средно образование и е попаднал в някакви банни, там се стараят да го съсипат. Моля те за Димитринка, за Атанас и Димитра, Антон в Италия, Снежанка, болки в коляното, Снежина, Красимир и българите в Австрия, брат Йордан и българите в Швеция, Калинка Ковачева, Валя и Веселин в Далас, в САЩ, брат Николай, Янка Христова и българите в Германия, Веско за спасение и служение, Божидар за спасение, Цонио за вразумяване, Руса, деца и внуци, Йорданка, дъщеря и скоро почина миналата събота, Ели за работа и задумяване, Антонио, Елия и Теодор, Лили, освобождаване и царение, Весела за изцерение, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав за благословение и спасение, Иван и царение, Кънчето, Райна, Сашка и българите в Канада, Данаил, Таня, Иван, Красимира за изцерение, на очите на Красимира, на Кристина, Илия, Мариана и Ана в Правец, за пълно изцерение на Илия, Господи помилвай го,
Той прекара бронхопневмония, но сега има проблеми също със здравето. И цари го и помилвай го, Господи. Молимите и за Иван. Дом и чадата му Емил, дом и чадата му Георги, дом и чадата му Пламен и Рахила, Никола, Добринка и семейството Мария, Мария от Димитровград и целене на сърцето, разширени вени и болни очи. Кеман, Александър, внук на брат Димитър, не говори от САЩ. Ганка, щитовидна жлеза. Брат Леонид и църквата в Орша. Брат Борис от Харков и българите в Украина и Русия. Брат Алексей за пълно и царени. Надежда и синовете в Саратов. Брат Тодор в Испания. Десислава от Червен брак депресия. Сестра Емилия и децата й. Радостинка и децата й. Северина, Георги и Калоян. Имат още едно момиченце, не му знам името, Господи, и него от Пазарджик, благослови ги. Мадлена, Николай и Десислава, Теодор, Теодора, незряща, майки за спасение, изкривен гръбначен стъп и перде на очите, Йоана, бучка на гърдата, Стойна, Елена, Боряна, за училището в Уганда. Кристина, 12 годишна, 4 диоптра късогледство. Изабела, 7 диоптра късогледство. Виолета за покаяние. Милка, 50 годишна, обладана. Явор, Радка, Кристина и Доротея. Мило за Красимира. И цели Красимира, Господи, от цигарите, алкохола. Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи, брат Юлиан от Благоевград, баща му, дядо му и баба му, Славчо, освобождаване от цигари и магиосничество, Борислав от Ботонец, Валери, Юра, синове и снахи и внуче в Германия, Катя, Деян и майка и в Германия, брат Данчо и семейството му в Тревич, Евдокия и сестра й, Данка, дъщеря Мария и внук в Ямбол, Виолета и съпругата й, Естер, и изцерение на майка и Виолета от болки в щитовидната жлеза, Иво, съпругата и дъщеря му и баща му, Виктория и родословието й, Ана, Теодор и Кери, Нина, Кирил, Иван, Хари и децата им, Радка, Георги и Надка, Господи, помилвай ги, Виктор, Надка и роднините им, Георги, съпругата му, син Пламен и семейството, Виолета, Съпка и Стоян, Славчо, Пенка, Димитър, Полина и брат и внук и брат на Полина и негов син Дейвид, Виктор и Станка, Лазар, Маргарита, Душка и Теодора, Гергана, Мария и Илия в Германия. Децата и съпругата на брат Мирослав, Маргарита и Димо, Маргаритка и Димо, Ели и Сашо, Сашо и Ценка от Горна Оряховица, Мариана от Ямбол, Виктория от Сливен, Стефан в Германия, болки в костите, Тихомир от Варна, Мартин и майка му от Силистра, парализиран, мултиплена склероза, Силвана и Калина, дъщеря на брат Мирослав, сестра София и болната и майка, Александър, майка му, баща му Игор, съпругата му Ани и нейният баща, брат и баба, Христо, Мария, Антония и Боряна, Наско, Деси и Михаил в Германия, Тончо,
Стоян и Ели от Германия. Ива и Наско от Гоце Делчев за дете. Елизабет за спасение и освобождение. Ирина, освобождаване от деменция. Светослав и семейството му за здраве и спасение. Божидар за здраве и благословение. Йордан за покаяние и спасение. Стилиан за покаяние и спасение. Стамен. Веско Лазаров и семейството Светла и Добринка. Росица и Наталия, Мария, арменката и сина и Яков за да си намери съпруга, брат Давид и неговите проблеми, Хилда и Йосиф, Божидар и семейството им. Амин. Господи, има още мнозина, които ни слушат, из цяла Европа и по целия свят. Там, където са, посети ги, Господи, когато слушат това наше събрание. Посети ги със силата си, със огъня и присъствието на Святия Дух. Така както на Петдесетница посети апостолите и святите жени, така посети и тях. Моля те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни, Господи, със силата на Святия Дух, помилвай ни, Исусе, изцери ни, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай крака, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сърца, изцерявай бъбреци, изцерявай генетали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай психични отклонения, изцерявай всяка болест и всяка рана и всяка напаст между нас. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата. Веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата, и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца и Твоя, когото се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една света, вселенска,
и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Ако има откровения, ще бъдат изповядани. Докато се молеше брат Петър от тия, изведнъж ми се припомни за двама души. Отче Свети и праведни, в името на Господа Исуса Христа, те молим за тези двама бивши затворници, Данчо Анев и другия Йордан Божий. Ето те идваха между нас, сега ги няма. Оставяме ги в Твоите ръце, Господи. Пази ги да не загубят душите си. Амин. Милост и за брат Александър Горна Ряковица, който не го споменах, той има проблеми в работата, проблеми с близките. Господи, дай мир в този дом и здраве на него и съпругата му. Амин. Амин. Сега... А тук ги има, нали? Ти го спомена само като име, обаче той ми е писал там. Йордан и Данчо. Да, да, Йордан и Данчо бяха там. А, тук ги има, да. Значи аз... Нищо, дове, нищо да е. Два пъти да се помоля. Дай Боже тия момчета да се покаят. Защо сега... Те били затворят, затворени сега, пуснати в света и могат да погинат. Дай Боже тия хора, които идват между нас, нали, знаете защо идват, да получат по нещичко. Те са сирачите, наистина са сираци и Стилиан е сирак, но какво да ги правим? Ще трябва да ги търпиме. Исус казва, искат ли ти, давай. Извинявай, брат Христо, само това искам да ви кажа, сестра Ценка донесе тук различни брошури, които са издадени от Библейско дружество. За съжаление, трябва да ви кажа, че във всяка брошура има по нещичко, което е плевел. Всичко хубаво и да не казвам, нали, на една каца мед, една лъжица от туалетната е достатъчно, да я развали. Всичко хубаво, обаче нещичко да кажат против православните. Абе, къде сте тръгнали, бе? Абе, такива колоси има в православната църква, свети, не може да говорите против православни. Не може, в тия се да кажат нещо. Освен това, нали, ние не сме религиозни. Ми хубаво, като не сте религиозни, значи нямате връзка с Бога. Това значи. Добре, давайте. Затова, казвам ви за тия брошури. Не ги донасяйте тук, не ги разпространявайте, защото това, което е написано хубаво, ще го забравите. А това, което е против православните, дявола ще ви го натрапи в главата и ще ви настрои против православните. Защо? Защо? Е, сега се открили там. Днеска на патриарх Евтимия празник. И сега съм свидетел как там един някакъв заболекар ли беха намерили там мощите му и така нататък, както и да е, но може да се сравнява с патриарх Евтими. Може да се сравнява с тия колоси в земете, моля ви се, земете и четете житията на светите. И се сравнявайте с тях. Сравнявайте се да ги видите. Освен това, ако не ви се чета, поне се е издание на православната на Светия Синод, вземете и отец Арсений, руските мъченици, да видите какво е било в Русия. В този Велик Съветски съюз, колко християници, ви как са стояли там по 30, по 50 години узници, затворници, избивани, мъчени. Не дайте да говорите неща, които е така. Православните, те са номинална, такова, те нямат дарби, те нямат, имат и дарби, имат и всичко, и слава на Бога, че, благодарим и на Бога, че днеска видях по канал 1 предаване, нали, вероучение, вероучение, и чух, че им запланувано е, нали, има план на, откъде на Европейския съюз, какъв е този план, не можах да разбера, 2026 година до 5-ти клас всички деца в България да учат вероучение. Ако го направят, ама 26-та, ми давайте сега, бе, чакайте, какво ще чакате 26-та година. Но, благодарим и на Бога,
че доживах това да видя вероучение от телевизията. Има ли промяна? Има. Има малка, но има. Кара. Имам само новин за Христо един, който нещо там с бъбрици или нещо болки. Христо той е първи, от Бургас. Христо от Бургас, нали, изповядал се е там пред свещеника, той пред мен, нали, казва някои работи и изповяда човека, няма сили, изповяда някакъв грех и после пред другата седмица върши същия грех. Това не е за първи случай да срещам такъв човек. Идваха там и на Конгрешанската църква идваше един младеж. Брат Петре, не мога, изповядвам го. Хода и на, умръзнах и на свещениците. Ту на една църква се изповяда, ту на друга, сега на тебе ти се изповяда. Моли се бе, брате бе, моли се бе, като усетиш, че ти съблазная този грех. Веднага вика Исусе, Исусе, не мразай го това, нечестивец, не ми трябва, цигарите не ми трябват. Не ми трябва то алкохол. Но какво да правим? И Христо, понеже така греши и е решил да се самоубие да реши въпроса. Ма как ще решиш въпроса, бе? Направо ще се забудиш в ада, цяла вечно. Господ да му помогне. Господ да му помогне. Сега тая книга, нали, сестра Грозда каза, тебе Господ ще те накаже. Да викам, защо ще ми наказва? Защото си писал една книга и царе, че с вяра в Бога. Господ ще ме накаже, че съм написал тая книга. И на другия ден ми се обажда сестра Марта. Брат Петре, моли се за сестра Грозда. Обади ми се и вика, на Петър Велев му е затворен телефона, моля ти се, намери начин да се свържеш с него. Помоли го да ми прости. Защото аз казах, че Господ ще го накаже, ама паднах на стълбите и си изчупих крака. И една вечер прибирам се в 1 часа, пак бехме у Петю на домашна група. Нема превоз и аз отварям вратата на една таксиметрова кола и той каза, заповядай, ще те карам до Младост. Отзема отгоре това такси, ще те карам без пари. Викам, откъде те познава? Откъде ме познаваш? От книгата Изцерение чрез вяра в Бога. Аз бех решил да си самоубия. Твърдо бех решил. Моя дом беше ад. И тогава моя приятел Светослав Петков ми даде тая книга. Прочетох я и се отказах да си самоубивам. Сега ще те карам и каза Младост 1, блок 78. Знай къде живее. Само това да е свършила тая книга, достатъчно. Само този таксиметр шофьор, дето се е отказал да се самоубие, е достатъчно. Добре, значи, давай. Този Христо виждам. А? За този Христо виждам една ръчна количка, натоварена с въглища, с куп. Ръчна количка с черни въглища. Черни въглища. Ами, много е лошо това видение. Това намирисва на смърт. Моля ви се, Христо от Бургас, във вашите лични молитви, тая вечер се молите да не посегне на живота си. Вярващо му ще е момче от църквата в Бургас. Иска да се убие. Защото не може вече да издържа. Давай, Панчо. Искам да ви благодаря за това, че не изтърпявате да казвам много неща, но и Бог ми говори и ми казва, че ще трябва да бъдат казвам. Както сега, например, ми казва да повторям няколко пъти това видение за пияниците с голямата бучва обърнаха настрани и мъж се едно до нея, може и жена да. За кръстинира виждам един тир. Знаете какво се прави с тировете? Пренасят се цигари и контрабан. Това е. Сега, тук има няколко белески, весела и оставила, предполагам.
Да се молиме за Кольо. Има рак на окото от брат Георги. Кой е това Георги? Има ли го тук Георги? Ами рак на окото, милост Господи, мирния договор. Моля ви се, занесете на този брат Кольо мирния договор, да се изповяда и така да има резултат. За покаяние на Александър и Станислава и техните семейства. За влизам на операция на 24.1. на коляното му и Жана. Жана ли е, Надя ли е, не знам. Така е писано, не пишете малко по-ясно. Надраскано е тук и Жана става и Надя става. И отново за Николай, който от 20 дни е в кома. Господи, така не ставайте. Издигаме тия нужди. Молиме те, Господи, да разрешиш проблемите на тия хора. Този човек е от 20 дни и 2 дни в кома. Ти си мощен и силен да го върнеш в живот. Молиме те за тази жена, на която и предстои операция, операцията да бъде сполучлива. Молиме те и за това семейство, за покаяние Александър и Станислава. Помилвай ги, благослови ги, изцери ги и доведи ги до спасително покаяние. Амин! Ако има откровение, казвай. Кажи, брат Иван. Сещам се за брат Христо от Бургас. Преди, може би, година, може повече, да не съм сигурен. Ти беше споменал, че на сън ти се беше дало името Христо Иванов, ама дали беше Христо Иванов, ще сбъркам. Да. Но мисля, че беше Христо от Бургас. И ти каза, ако някой знае кой е тоя Христо, да се молим. Ето го. Ама дали беше Христо? Дали е същия от Бургас? Ама Христо ли беше? Христо, аз така съм спомена. Да, сигурно е същия. Та предлагам, щом се дава такова видение на брат Христо, количка с въглища, т.е. приготвя да, се добре. Да се а тия всички книги ви моля, а който иска да вземе, да даде на някой, който познава или да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. Алелуя. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.